Здравейте, момчета! Днеска си играем с един мой приятел, само че той няма да се чува. Си играем и на тая игра. Или по-точно си опитаме да я минем. Така. Така, сега чакаме той да сложи портала. Ай, слагай портал, бе. Сложи портал, бе, човек. О, най-накрая. Така. Сега той идвам. Така. Тук качваме се. Нещо като оби, или по-точно паркур. Той не може да прави паркури. Аре, бе, качи се. Иначе. Как ми да е срам. Така, взехме point. Така. Опа, умагахме. Така. Така. Нагоре да посмотрим пръчка. Не, бе. Толкова рядко играят телефон, че... Така. Не, майко... Добре, оставяме го. Опа. Опрая. Бе, то го направи, бе. Добре, момчета, това беше, защото той имал някаква работа и да. Скоро ще снимаме втора част. А за сега, чао!